Здравейте хора, аз съм Рошко БГ и днес ще играем на Майнкрафт. И ще играем в сервера ToLegit. Също така ще ви покажа моята къща. Разбира се, този сервер не играя само аз, играя с Бешоник. И това е нашата къща отвътре. Сега ще ви покажа какво има в честовете. В този чест имаме руди, както виждате диаманти, айрон, злато и така нататък. В този чест имаме малко снежни топки, глина и камък от ада. Тук имаме малко растения за семе, а тук ни е храната. Тук имаме potion за огнена издържливост и хелти, малко магнен крем, вълна, броня закон, лъкове и така. Тук също бокуци, писани двата честа за бокуци, няма нищо интересно в тях. Тук имаме малко брони, айрон, не енчантната е моята. А пък тук ни е дървото и каблстона ни тук. Печките, изчакайте сега, проверя дали съм забравил нещо да извадя или да шомито. Така, може да лаги малко, ама това е... Вижте, сега не мога да излеза, заради сървъра е лага. Ето. Но ще се оправи. Не знам защо точно сега реши да лаги, но ще я покажа през прозорец. Там ни е фермата за крави. Тук ни е снежния човек и фермата за... ще видя дали може да излезе, да. И това е фермата ни за жито и за тръстика. Там отгоре, почти всичко го е правил Бешоник. Не точно всичко, давал съм и аз идеи, но главно той е строил, защото не е било много. Сега се качваме при фермата, за да я видите. Тази е за диня, тиква и моркови. И картофи също. Сега, тук, така, ако сте забелязали, това ни е Enchanting Table, пак Бешоник го е правил. Тук малко се бъдна стъпалото. А тук ни е шопа. Продаваме айтеми, всякакви диаманти, лъкове, каквото се сети. Направили сме две вратичи да му излизаме. Тук ни е мината, както виждате, няма какво друго. Пак Бешоник. Тук отстрани Бешоник го прави, защото мен не убива. Сега ще ви покажа зайците, пилетата и прасетата, овцете и крави. Имаме от всички животни. Така. И сега мисля да правим нещо. Също тук вземаме вода, безкрайния извор за вода. Така, тук имаме равини. Не знам защо. Както забелязахте, имаме снежни човеци. Или аз го казах. Нищо. Също да ви кажа, в този сервер реса се прави с златна лопата. Маркирате примерно 5 на 5 блока по диагонал, цъкате с десен бутон на мишката и става реса. За златни или диамантени всякакви блокови и става реса. Тук е някакъв си шоп до нас. Там имаме къща. Преди си вземах
Така. Преди там си енчантвах айтем. Ще ви покажа, забравих, защото доста ще иска да го знаете. Имаме кирка с късмет 1, кирка с ефективност 2, нечупливост 2, късмет 1 и това ни е първата кирка с купрено докосване. Също има и ефективност 2. Имаме две бразди ефективност 2 и една нечупливост 1, но желязна. Ето така, сега ще ви покажа как се прави реса. Рез ще направя малък, защото шомито може да се сърди, защото не съм го добавил. Значи тъй, реса се прави много просто. Щупи се лопатата. Изчакайте. Сега се връщам. Върнах се, направих си нова лопата, нали да ви покажа как се прави реса. Значи страквате с десен бутон тук и ви излизат няколко блокчета. И маркирате примерно с 3 блокчета. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. И цъквате отново, тук, и реса е готов. И примерно други хора не могат да ги виждат. Ето, примерно, тук пък сноубол. Примерно, друго, къде да я покажа, сега ще цъкна някъде, за да видите. Ще цъкна и тук. Ето, златни блокове. И така се прави реса в сървъра. Май не го сложих. Сега може да споделим фермата за не домати краставици, за джини и чикри, също картофи. Да, нашата ферма. Не, аз съм направил. Това беше тук на място на фермата ми беше старата къща. На мен ми е старата къща, но дошомито се направи тази и аз поисках, нали, да живея с нея. Защото, нали, сме интимни. Тази ферма се получи доста добре и тъй, сега ще отидем да се оставим динята и там айтемче, които взех. Зеленчуци, както. Също имам два банера. Един аз го взех. Този, всъщност, да, този аз го взех от Ларо супермаркет. Тъй сега ще се сложим такова. Също оцеляваме, ние не оцеляваме, но и криделче са тин с нас. Също друг хитър начин да прикриете факлата. Вижте, под листа или лампа, такава лампа, да сложите под такова силинче. Пак свети, нали, всичко става, но е закрита. Ето тук, нали, ви казах, Ларшоп. Това е малко често. Ето пак е факла, картофи, емералди, лапис, злато, въглища, редстоун, даймонд и айрон. Така. Тук са ни правилата, както всеки сървър, и тук Бешомито Геймър BE и Рошко BE. Това беше от мен. Лайквайте, коментирайте и давайте идеи какво ще да построим. Довиждане!